Аз също благодаря на нашите домакини от Артмарк, че тази изложба стана факт. Мислейки се с какво да започна, за да представим Стоян Василев. И тъй като тези дни беше доста студено, поне в Пазарджик, но предполагам, че в София била, и се сетих за една публикация, която е от 1940 година и е била свързана с втората изложба на Стоян Василев в София. И тъй като сега сме в София, ще ви прочета много кратко отказ от тази публикация, която е на Валентина Чимширова, написана някъде. Слънчевото лято отлетя, сиви и студени са вече утрените на столицата. Дъждовни и мрачни дните. Мрачни ние хората, погълните в грижи по приближаващата си зима. Не свикнали още с първия хлад, тъжим по чистото лято. И не знаем, че той все още е тук при нас. Може би на няколко крачки само от нас. В сивата ни сега столица се приютила една наша слънчева столица, романтично хубавия престолен град на второто ни българско царство. Галерия Аксаков, един от най-надежните таланти на младата българска генерация, художника Стоян Василев е скътал с любов едно слънчево съкровище. 120 слънчеви картини от стария Царев град Търново. Надявам се, разглеждайки настоящата изложба, по същия начин да дойде лятото в тези студени и сиви дни. И мисля, че пак по повода, че сме в този град и че всъщност звездата на Стоян Василев тръгва от София. Сравнително близко на улица Аксаков, където била Тръпковата галерия. Той прави първата си изложба през 1939 година. И всъщност там е забелязан. И той е забелязан именно с пейзажите му от Велико Търново, които са се стрували много романтични, много цветни, много различни. И всъщност много бързо той става звезда. Наистина така е бил вписан и в някогашните публикации от това време. Горе-долу в този период, 40-та година, 41-42, той прави първите си изложби в чужбина, това са в Берлин, главно в Германия открива изложби. И всъщност става един доста популярен художник. Но сега ще се върна малко назад, за тези, които не са запознати с житейския път на Стоян Василев, за да кажа съвсем накратко какъв е той. Той е роден в Пазарджик на 16 април 1904 година. Бил в многодетно семейство. Има малко спорове дали е 13-то предпоследно дете или децата са били повече или по-малко. Има противоречива информация. Но става въпрос, че бил в семейство с много деца. И всъщност на интервюта, когато са го питали как е оцелявал в битието си, той казва, като си предпоследно дете от такова голямо семейство, си се научил да оцеляваш. Но в началото на своя път той има увлечение не само към изобразителното изкуство, но и към музиката. И всъщност, макар че се насочва към рисуването, това негово желание към музиката не спира. Свирил е на няколко инструмента, имал е своя цигулка, колекционирал е музикални инструменти. Дори споделят, че е измислил свой музикален инструмент, който за съжаление не е запазен и не може да кажем точно в какъв е бил, но всъщност и музиката го е съпътствала. През 1922 година кандидатства в Художествената академия